Today I will focus my presentation to the product which is mostly applied for soil treatment, which is called Биоспектрум. Днеска ще се фокусираме върху препарата, който се прилага върху почвата. Това са съответно свободно живеещи бактерии, микроорганизми. Казва се Биоспектрум, а всъщност на мен дори ми е любим този. So, microbial. Firstly, shortly, small remind why microbials are good and why we should use them. So when we positioning the beneficial part, we always put it into three categories, which can be evaluated, counted in numbers, and main observations can be seen. Преди това да преговорим защо микробиалните препарати трябва да се използват и след това ги разделяме на три категории и след това всяка категория се опитваме да измериме. So, organic carbon in category of better soil is one of the primarily ones. I have even fresh data just from Romania this year, which also shows this improvement, and also soil structure. So soil structure, which also leads to better water absorption. So once again, organic carbon and soil structure are our main points regarding soil. Когато говорим за по-добра почва, нали, първата категория за по-добра почва, двата основни по-важни компонента са органична материя, органичен въглерод и по-добро структуриране на самата почва, което в последствие ни докарва по-добро влагозадържане, което с климатичните промени ще бъде все по-желано и лимитиращ фактор. Okay? Second is efficient farming. This one is primarily described as ability to reduce regular fertilizations, especially nitrogen fertilization. And even today I have one trial which is semi-successful result, but I included that because the best results I will show you are from variants where we reduce the fertilization. Второто направление, това е в ефективността в земеделието, или главната цел е най-вече намаляне на азотните торове. Дори днес има сурова информация, която не е все още обработил, но е включил, така че ще ни предостави различни опити. В първата категория за по-добра почва каза, че също има много интересна информация от тази година от Румъния, която ще сподели в презентацията. Okay. And lastly, of course, stronger plants, but we usually do not talk about higher yields because yields are dependent on many things, but we can expect higher yields in most of the cases. But also it's important to say that it gives the ability to defend against stress, against pathogens, against droughts, and other unfavorable conditions. Okay. И третата част, която по принцип не обичаме много да говорим, това е дължаща се на по-здравите растения да имаме увеличение на добива. Не може да бъдем категорични, говорим теоретично, тъй като има много фактори лимитиращи добива, но се забелязва, че растенията са по-устойчиви на патогени, на абиотичен стрес, на суша. Така че аз го попитах има ли връзка с намаляне на 20% с внасянето на минерални торове и в същото време с 10% увеличение. Каза си по принцип няма връзка, но точно тази година се е получило така. Има статистика, която имаме намаляне на торовете и увеличаване на добавите. Okay? С 10%. Okay, so a bit remind about our products, which is one of the main factors why we are different from most of the competitors in the market, is that our formulations are powder formulations. Едно от основните неща, което ни отличава от многото конкурентни компании на пазара, че нашите формулации са прахообразни. Okay. It is very important for biological products because these are live products. And what we want to do is to ensure that we are stable, and while we are stored in your bag, they don't do any biological activity, they don't create any metabolites, they don't create any internal toxicity, but we are stable and can kept for 2 years before application. Много е важно, защото ние работим с микробиологични препарати, с живи неща. Преди самото съхранение на препаратите, на продуктите,
да бъде устойчиво, да няма никаква активност, да няма никакъв живот, да няма отделяне на токсични вещества, за да може тези срока на годност от 2 години, нали, да се приложат препарати, които са висококачествени и всички микроорганизми, които са описани и декларирани в продукта, да се съдържат. So I always respect also competitors who are working with powder formulations. These are more difficult to do because it has 2 stages in production. After fermentation, we also need to stabilize the product and send it through spray dryer and to stabilize. Some of the product life spores die through the process, but we have stable long-term product, so it's more difficult. It costs for us a bit more, but we are sure that product will survive. And on top of that, we can combine many strains in one product without their internal competition. Уважавам конкурентните продукти, другите компании какво произвеждат, но това, което ние правиме, нали, усложняваме процеса. Трябва да мине първо през течна ферментация, след което трябва да се стабилизират и изсушат, което там също имаме загуба на концентрация на микроорганизми, но това ни позволява да имаме стабилна формулация, на това отгоре ускорява процеса и ни позволява да, тъй като са стабилизирани в неактивно състояние, позволява да се смесват най-различни микроорганизми без да се бият и взаимодействат помежду си. But I have to once again underline that our product concentrations, all of our product concentrations is 10 into power 9 CFU gram, which means there are 1 billion active live bacteria in 1 gram of product. И още веднъж искам да подчертая, че нашата концентрация е 10 на степен 9 в 1 грам продукт, или това са около 1 милиард живи активни микроорганизми, бактерии. В повечето случаи това е изключително висока концентрация. Повечето на пазара са на 7, средно има и на 8, на 9 е още 10 пъти по-концентрирано. Okay, so Biоспектрум. Why we created this product? Basically, for main purpose is to increase absorption of nutrition and providing more nutrition for the plant, from the soil, from the air. Защо създадохме този продукт? За да може да ни реши проблема за усвояването на повече хранителни вещества от почвата. And then main second factor is soil improvement. Best application is then Spectrum is combined with straw decomposing products, which increase the humidification process. И втория момент за приложение на какво върши наша полза Биоспектрум е структуриране на почвата, а за още по-добро структуриране е препоръчително добре да се комбинира с биосплитъл, който допълнително разгражда растителните остатъци и също структурира почвата. Това сега ще го разгледаме в един опит. So here it's laboratory trial, which was done. This one is done only in 14 days. In lab trial, we got completely same soil. In one basket, it was without the biological products. In another, with biological products. And there was the corn planted. And after 14 days, this corn was taken out. And the soil was evaluated according to the different parameters of the size of the particle. So, of course, the plant was higher, root system was better, but we even did not evaluate the plant. We checked what's happening with the soil. It's only 14 days trial. Добре. Този опит, който са направили, е изцяло лабораторен опит, само за 14 дни, като разбира се имат контрола. Посадили са царевично растение от едната страна, без да слагат микробиалните препарати, от друга страна пак царевично растение с микробиалните препарати. Опита е бил в продължение само на 14 дни. След това махат растението и почват да оценяват резултатите, като дори не са взети под предвид, не е било обект на изследване развитието на самото растение, а самите свойства на почвата, какво се е случило в нея. Продължават да минерализират фосфор, калий, да фиксират азот, да обогатяват почвата, да правят по-хубава. Paenibacillus azotofixans. Theoretically,
just theoretically, because it's associative microorganism, it can fix up to 120 kg of nitrogen per season. Practically, it's less, about 30-40 kg. What it does, it produces nitrogenase, which is converting N2 nitrogen into ammonia form. Първата съставка на Биоспектрум, това е Paenibacillus azotofixans, който е бактерия, която прави азотогенеза, нали, фаща и фиксира атмосферния азот, като теоретично максималният капацитет за фиксиране на азот за един сезон, за един декар, около 12 кг активно вещество. Това е изключително голямо число, аз лично трудно успявам да го повярвам, но той казва, че все пак това, което може да разчитаме, е около 30-40 кг за хектар, 3-4 кг за декар за година, може да ни подсигури. Okay? Yeah, so this is it. Then it's Bacillus megaterium, very well known microorganism. Usually it's known for phosphorus solubilization, and the name megaterium comes from it that it forms very big colonies, and it is available to solubilize phosphorus from not available forms for the plant. So when phosphorus goes into the soil with fertilizers, or it's naturally in the soil, more than 90% of it is locked with combinations with metal molecules, and it's not available for a plant. This strong connection has to be destroyed by enzymatic or acidic activity, releasing this phosphorus into available form and giving it to the plant. Okay, thank you for your short introduction. Okay, I'm joking. Следващия герой, това е Paenibacillus megaterium, доста познат и срещана микробактерия. Мегатериум е, защото образува големи колонии, нали, както може да видите на петридиша. Той е известен в основата на това, че минерализира фосфора. Фосфора, който слагаме в тази година в храненето, фосфора, който сме сложили миналата година, или фосфора, който се съдържа естествено в почвата. Обикновено фосфора обича да се свързва с най-различни метали, в зависимост от pH-то, от наличността, и горе-долу 90% от този фосфор, който ние внасяме или се съдържа, е недостъпен за растенията и, разбира се, ние трябва да го внасяме, това са много пари. Какво прави Paenibacillus megaterium? Нали, той има способността да разкъса тази връзка между фосфора и метала, с който е направена връзката, и по този начин го прави достъпен за усвоим на самото растение, от една страна, от другата страна имаме и микроелемент. Bacillus mucilaginosus, primarily known for potassium solubilization and mobilization, meaning that potassium is not only prepared for the plant but moved closer to the plant root zone. But this particular strain, Bacillus mucilaginosus, is also very good with phosphorus solubilization, and it's quite good antipathogen. We have a lot of trials against Fusarium verticulosus, for which it has good domination effect. Okay. Следващия герой е Bacillus mucilaginosus. Той е, за да завършиме поредицата с NPK, той е отговорен за като, за калия. За калио е важно не само да бъде в усвоима форма, но да бъде и близко до корена, докато този щам, който е в този продукт, освен че минерализира, прави усвоим калия, на това отгоре са отбелязали, че има и доста силни растително-защитни свойства срещу фузариум и други спомена. Verticulus. Verticulus. Sorry, yeah. Okay. So the last from Bacillus is Bacillus mycoides. It also has biofungicidal properties, but this particular strain is very interesting because it was found and selected from deep mining. It was found out that this particular bacteria is very good in solubilizing silicates. So this way it can provide plant with silicon. And silica is very important for building the plant structure and defending itself from the drought season. Следващия супергерой, това е Bacillus, последния от бацилите Mycoides.
като той е най-вече отговорен за силиция. Естествената среда е много надълбоко в почвените недра. Там няма други хранителни вещества, затова тази бактерия е приспособена да използва силици, който пък е отговорен за устойчивостта на суша. Okay. The last one from this product is mycorrhizal fungus. This one is endophytic mycorrhizal fungus, not classical Rhizosphagus irregularis or other glomus species mycorrhiza. It's a bit different here. Why it's different? Because Pete chose this unique fungi because it has ability to form mycorrhizal connections with all the crops. It has no limitations comparing with classical mycorrhiza. For example, classical mycorrhiza cannot be used with rapeseeds. This one can, and it can create endophytic relationship. And also, we can reach much higher concentrations and relatively good pricing point. That's why we are working with this one. Okay, it's endophytic. Yes, it's endophytic mycorrhizal fungus. Да. Сега, това е голямо така твърдение от техна страна, защото това е ендофидна микоризна гъба, която първо е по-евтина да се произведе, след това установява хранителна връзка с всички растения и дори и с културите, като рапица и от кръстоцветните, които не правят връзка с микоризата. Затова, че тази ендофитна прави тази хранителна връзка. Нали, това е изключително интересно и непознато до сега. Всички останали микоризи не могат да направят. I'll go with most recent trials, which comes mostly from this year. First one just received from Romania, from Cluj-Napoca University trial. So it's independent trial. We did not involved in this trial. We did it. So what we wanted to find out is to how the efficacy of the product depends on a different product concentration application. So as you can see, different applications were made. Добре, значи сега какво е самия продукт на теория без да бъде приложен на практика, така че разглеждаме чисто пресен опит, който е заедно в Румъния с Румънския университет и разглеждаме продукта приложен в неговата ефективност в различни концентрации. Okay? It's interesting, but also expected from our side that with higher concentrations, basically no big difference can be reached. Why so? Because in the field, the balances are needed, and bacteria, when we colonize, we need just to ensure that minimal required quantity is applied per hectare, and we do not go below that. So 100 grams is enough, basically, with a combination of 1 ton of fertilizer. Here it was combination of fertilizer and biological product to reach best efficacy. With higher concentrations, it's simply not cost effective to increase the concentrations because results would be still the same. Окей. Значи, очаквано от наша страна, опитите показват, че има една граница на концентрация, която е необходима, минимална необходимост. И когато вече превишиме превишиме тази доза, имаме минимална необходимост, която ни дава определена ефективност. И ние, ако искаме да увеличим тази ефективност, ще увеличиме дозата, нали, вече не върват пропорционално. Това е защото тези микроорганизми, които са необходими да колонизират корена и да усвоят тези хранителни вещества, дори да сложим повече концентрация, те са лимитирани. Дали по-голямата доза особено цена ефективност не е обосновимо. Така че дозата от 100 грама за микробиален препарат за 1 тон тор е най-ефективна. So, as you see, yield increase is quite significant, and we also observed a lot of other properties.
And what is most important is organic carbon or humus, just different approaches to calculate, and also macroelements. In case of humus, we have, in all cases when biological product applied, increased quantities, and quite significantly increased quantities. And usually we see these kind of numbers in application of 2 years. It's very hard to catch this difference after 1 year, but here we catch the difference even after 1 year. And just to ask you, the control, it's only fertilizer. Is that correct? Yes, it's only fertilizer. Добре, един уточняващ въпрос. Тук имаме контрола, който се прилага 100% само ТОР, без микробиалните препарати. И вече имаме другите още 3 опита, където имаме 100 грама на хектар или 10 грама на декар. Имаме 50 грама, половин килограм на хектар, и това са 50 грама на хектар, и 100 грама на декар. 1 килограм на хектар, 100 грама. Като разликата, освен вече ние видяхме усвояването на хранителните вещества, разликата с микробиалните, че може да видите в категорията хумус, където са приложени микробиалните препарати, има увеличаване на хумуса. И обикновено тази промяна на хумуса стандартно се измерва след 2 години, тъй като това е много бавен процес за генерирането на хумус. Докато те са го хванали още на първата година, са отчетели повишаване на хумуса в почвата. Това е, все още не се говори чак толкова много за хумус, но това е един от бъдещите показатели за качество и плодородност на почвата. It's also interesting parameter. I will show you one more trial later on, which proves this thing. It's phosphorus, and 2 parameters are linked here, even though differences are marginal, but this is very consistent with all of our trials. In case of higher concentration, you get more available phosphorus after harvesting. So it means that not only the plant took more from the soil, but also more is left, but it's reached only with higher concentrations. And also pH of the soil is decreased a bit. And it's very linked because even the pH is very insignificantly reduced. It shows that bacteria were active while producing soft acids and creating available phosphorus for upcoming season. You're making my life hard. Добре, основната връзка, освен с органичната материя, има директна корелация най-вече с фосфора и с другите микроелементи, но с фосфора навсякъде може да се отбележи. Другата връзка е, че колкото по-голяма концентрация слагаме, толкова повече органична материя и фосфорус стават налични. Другото, което отбелязват от опитите, е, че дори след прибиране на реколтата, след терминиране на културата, фосфора в почвата продължава да си се минерализира, продължава да става усвоим, това, което означава, че бактериите са живи, продължават да работят, да се множат, да минерализират за следващата година, и на базата на това имат и промена в pH-то. What is the amendment change of the pH related to it? So then solubilizing bacteria are actively working. They are producing soft acids. These soft acids are destroying these strong connections, and these soft acids are making phosphorus available. So in all our trials, I will give you another big trial. We always catching pH differences because it shows that active bacteria which are solubilizing phosphorus are very active. Да, I get that. Това, което го фащат във всички опити, е, че фащат промени в pH-то, защото самите бактерии живеят и продължават да произвеждат меки киселини, които те са отговорни за разкъсването на тази връзка на фосфора с метала. И това продължава да си... затова има и промената на pH-то и продължителното усвояване, работа и усвояването на правенето на усвоим фосфора. So yeah, okay. So one more trial.
this time it's with sweet pepper, also with Bispectrum, and once again, it's about the soil after harvesting. So I even do not put so much emphasis on the plants. They are bigger, stronger, etc. But what's happening after you taking the plants out? So следващия опит, който ще разгледаме, това е при пипер. Пак отчитането на резултатите става, дори не интересуват растенията, ние терминираме културата и продължаваме да изследваме, да виждаме какво се случва в почвата. Okay? So in this case, parameters were quite similar in all cases, but most interestingly, that chlorides were significantly reduced. So these negative salts which are formed from chlorides, which really decreases the potential of the soil, was absorbed and eliminated by the biological activity, and for next season the soil was prepared much better. So chlorides reduction is also typical for bacterial activity. Така, това, което отчитаме от опита, нали, освен запазването на другите свойства, които говорихме, нали, отчитат, че подготвя почвата за следващата година, нали, ще я направи много по-плодородна. And it's important to say that these numbers are quite similar, and in many cases, for example, even potassium it's even increased, but the fertilization was the same, and the yields and all the green mass was much bigger. For example, mass of green roots was 29% higher. Green leaves was also significantly higher. So theoretically, the bigger the plants, the bigger root zone, the bigger leaves, theoretically it's supposed to take more nutrition from the soil, and with the same fertilization after harvesting, it's supposed to be much worse. But due to biological activity, due to the natural nutrition creation and provision for the plant, soil is not made worse, but it's made even better, and the plants and the yields are also better. That's amazing. Yeah. Добре, и какво се получава? Значи имаме контрола, която слагаме 100% тор, имаме същия тор с микробиалните препарати. Тук може би аз ще вмъкна, той не е споменал, но все пак за производството е много важно, нали, колко ще струва това. Нали, ние говорим за между 10 и 100 грама на декар. Нали, като ценово това са от 2 до 5 лева, примерно. От 2 до 5 лева слагаме и какво се получава? Културата с микробиалните препарати имаме, тя в оранжево може да видите, увеличен добив. Също имаме по-голями растения, по-голяма биомаса. По-голямите растения от своя страна имаме по-голями листа, по-голями корени, по-голямо усвояване на хранителни вещества и до сега всичкото, което ни е познато, след като имаме повече усвояване на хранителни вещества, означава оставяне на по-бедна почва. А пък, нали, ние трябва да си платиме за този добив и да вкарваме още повече торове. Това е стандарт. Какво се получава в природата обаче с микробиалните препарати? Имаме тези по-голями растения, това по-голям добив, по-голямо абсорбиране на вещества, но имаме по-добро наследство, по-добро запазване на почвата. Без значение, че имаме по-голям добив, по-голями растения. Нали, в резултат на микробиалната активност тя запазва качествата на почвата. Това е, нали, разликата между до сега химичния начин. Така мога да ги съпоставя. Also in this trial, we evaluated a couple of indexes, and these are my recommendation if you do trials to evaluate chlorophyll and flavonoid index. So both of these indexes are mostly showing the photosynthesis intensity, especially chlorophyll, and both of them combination shows the plant ability to absorb nitrogen. So as you see, in case of flavonoid index, Bispectrum increased that almost twice. And there is also NPK index, which also the lower it is, the better nitrogen absorption potential plant has. Аз със сигурност ще изпусна някои от нещата, които казва, че за мен са нови термини, но казва, че правят изследване на хлорофила по различни индекси. Единият е за хлорофил, другият е за флавоноидите. И с приложението
и двата индекса, дали хлорофила, дали флавоноидите имат отношение към фотосинтезата. Така че дори флавоноидите е почти двойно, нали, 0,8, 1,3, 1,6 почти двойно. Това също говори за микробиалната активност. Нали, колкото по-голям е тази активност, този индекс, толкова по-голямо усвояване на азот, толкова повече натрупване на протеини. И последния индекс е пък обратната, за да има повече усвояване на азот, трябва да бъде по-нисък. Следващото нещо, което спомена, че е много нормално, когато подадеме по-малко азот, нали, ако стандартната доза е 12 кг активно вещество азот на декар, говоря образно, или 15 кг, нали, е, че напълно нормално да не се притесняваме да подадеме по-малко, да подадеме 12. От тук, нали, като подаваме, това е малко количество, редуцираме, тук ще накараме самите растения малко да усетят необходимостта да си запазят тези микроорганизми и в последствие да ни дадат дори по-добри резултати, отколкото обратната, когато сме обезпечили на 100% с наш азот. Okay, so let's get back to phosphorus, which I showed you that connection before between acidity level, pH level, and available phosphorus. So we have now one very interesting PhD being done with two of our strains, mucilaginosus and megaterium, exactly searching what is happening with phosphorus and these bacteria. Както споменахме в началото на презентацията на самите продукти, че имаме връзка между органичната материя и фосфора. Сега точно, нали, на тези две бактерии, Bacillus megaterium и mucilaginosus, ще обясним точно какво се случва. Firstly, laboratory trials, then there are also field trials. So I will explain this graph. What is going on here? So what we evaluate. Ще разгледаме два. Един е лабораторен, другия е на поле опит и какво сме обследвали. Here we have evaluation of pH while we giving bacteria, these two bacteria, megaterium and mucilaginosus, two different phosphorus sources. One source is NPK fertilizer, another is phosphorus floor, just basically smashed phosphorus rock. It's called also phosphorna muka in Russian language. So these two sources are given for megaterium and for mucilaginosus. And this is in trial in the soil, or? No, it's laboratory trial. It's in the flask. Specific solution is made, then bacteria is given only with specific source of nutrition, just to evaluate what these bacteria will do with that source of nutrition. Добре, опита, който ще разгледаме в момента, са двете бактерии и се хранят по два различни начина. Нямат друга хранителни вещества, за да могат да изследват тяхната активност, какво ще направят те. И от едната страна дават стандартен NPK, а от другата страна дават фосфор, който е стрита скала. Нали? И това е изолирана хранителна среда, където ще изследват точно как ще се хранят самите микроорганизми. Okay. So main absorptions from these results. So as you can see, it's time and pH changing. What does it mean? The more pH goes down, the more bacteria produce acids which are dedicated for solubilization of not available nutrition. So the more active, the lower pH, the more active bacteria is producing solubilizing acid. Имаме две направления. От едната страна отляво е pH-то, по координатната система, отдясно е времето. И във времето, колкото повече pH-то пада, това означава, че самите микроорганизми освобождават тези меки киселини, които казахме, и това прави самия фосфор го прави усвоим за самите растения. So here, as you can see, Bacillus mucilaginosus is actually quite actively reducing pH, meaning producing solubilizing acids in both cases, while megaterium with NPK is a bit slower. So the first observation is that mucilaginosus is actually
sometimes even better bacteria for phosphorus solubilization, even though all the literature will say you that megaterium is best for that. But we see that mucilaginosus is doing things really good as well. Това, което следват във времето, че Bacillus megaterium нали, освобождава повече такива киселини, които разкъсват фосфорната връзка, макар че в литературата повече мегатериум е по-добре описан, че той е по-агресивен. Но ние на практика виждаме, че Мicroorganizimites се справя по-добре. We see quite reduce of the pH, and sometimes we don't want to be reduce the pH. How is your comment? Because this is quite low pH. In some crops, it's a problem. My comment, I already showed you one trial before. As you can see, the difference is between 488 to 485. Something similar you will see in other trials. This is very acidic. These are very soil. Yeah, it's the difference. What is done by bacteria, it's absolutely insignificant. We check that difference simply because to catch the activity, and through the season, through the winter, it's all stabilizes. And due to the better biological activity, long-termly, it's even normalizes and tends to go to neutral one. But when we do these evaluations and trials, these very insignificant small numbers gives us indication that bacteria are really working. Окей. Аз имах въпрос преди да обясня последния опит. Имах въпрос, защото виждаме в графиките, че се намаля pH-то и тук са някакви показатели от 4,5, 4,8, което нали, на някои култури не са подходящи, но всъщност такава им е била почвата и казва, че има много малко вкисляване, промена в pH-то в киселинна посока, но това е изключително малко ниво и това е с цел да може да се разкъсат тези фосфорни връзки, да стане фосфороусвоим, но нали, през зимата и следващата година се почти не нормализира. Така че тук се говори за 4,5, 4,8, но просто самата почва им е кисела. Това, което връзката между двете бактерии и усвояването на НПК и на фосфорна скала, стрита, е, че НПК-то много по-бързо се усвоява и става усвоимо за самите растения, докато при стрития фосфор, скалата, там се забелязва, че усвоимостта не е чак толкова, дори ниска, но това всъщност се оказва хубаво нещо, тъй като самите бактерии използват този фосфор за техна храна. Те няма, как се казва, и да вземат този фосфор за техна храна, ще го отнесат в гроба си, а това се получава дори още по-хубаво после за самите растения. Значи има фосфор, който е свързан в клетката, залепен около корените, за самите почвени агрегати, остава там. И когато дойде направи хранителната връзка с корена, тези фосфори си остават и нали, те са в последствие се използват. Така че дори от скалата се използват за храна на самите бактерии и се използват следствие от самото растение. We observed after first year not so much increase in the phosphorus, but for the third year we already see that available phosphorus after harvesting is quite increased. But once again, in this field trial, I do not show this result, but it's with rapeseeds and then with wheats. In both cases, the yield increase is about 9%. So you have bigger yields, but long-termly, even though you take more out of the soil, the available phosphorus start to increase as well. Това е многогодишен опит. Виждате за трета година, продължава и четвърта, като в началото няма толкова много бърз ефект, но връзката, която спомена преди, е, че независимо от това, че имаме по-голям добив, нали,
усвоимия фосфор във времето ще се увеличава. Дори ние тази година имаме с подобен конкурентен техен продукт. На първата приложение на първата култура нямаше много разлика. Така се случи, че той слага втора култура и там му дава едни от най-добрите добиви, заради това, че за микробиалната активност, нали, както в случая се показва в този опит, че те веднъж похарчени пари, веднъж сложен този продукт е за малки дози. Нали, видяхме малки дози, защото по-голямите дози няма да ни дадат икономическо. Заразяваме ги с правилните, те почват да работят втора година, увеличават ни органичната материя и увеличават ни добивите и във времето става се по-хубаво. What we saw, blue is standard technology. Red is the technology when these biological bacteria are included. What we see, then bacteria are included in that period of 2 years, pH also decreased a bit more. So as I said, the difference is very small. It's only 0.12, so it makes no big difference for the activities of a farmer, but it shows us that phosphorus solubilization was much more active in this area, as well as humus. So while in standard technology in that period, humus actually decreased, in the technology with bacteria, humus increased. So these are very interconnected. Сега още веднъж нагледно показване на нещата, които говорихме. От синият цвят е стандартната технология, червения е с микробиалния препарат Биоспектрум. В pH от лявата страна графиката показва, че имаме с Биоспектрум имаме, както споменахме, увеличаване на киселинността, вследствие на което може да се усвои повече фосфор, да бъде свободен повече фосфор. От дясната страна, пак синьото е стандартна технология, където имаме загуба на органична материя, докато с Биоспектрум имаме регенеративен процес, увеличаване на органичната материя, плюс по-добър добив. Okay. So before I go jumping to one of the last topics, then I presented Bispectrum composition. I did not say that it also has vitamin B and vitamin C in the composition. It's the only product from all our portfolio which we have with vitamin B and vitamin C. And the carrier is dextrose. Why these are very important? Carrier, which is combined with bacteria dextrose, we do not work with talc or other not useful materials. Dextrose are the source of carbons, initial carbons for the bacteria, for them to grow. And vitamin B and vitamin C are also very important for them to be stable and to grow strong. Пак още един важен критерий за разликата с конкурентните продукти, че те използват декстроза, която е също носител на въглехидрати. Също така се съдържа витамин B и витамин С. Нали, допълнително към дори тези са същите витамини, които и ние приемаме. Bottom line is that Rhizobium bacteria are less effective when there is no available source. And there are a lot of Rhizobium products or Rhizobium bacteria or intermediate plants which are forming this Rhizobium to provide nitrogen. But we have long-term trials showing that phosphorus is limiting source, and biological products which improves phosphorus solubilization can work much better with or even without Rhizobium bacteria for legumes like soya, beans, etc. And this is very, very important to know. Когато нямаме усвоим фосфор, ризобиум подобни продукти не работят толкова добре, колкото с свободно живеещите бактерии, които са които правят, нали, които са ризобиум бактериите. Има установени опити, показващи, че само ризоби инокуланти за бобови, соя, люцерна, бобграх, нали, само ризобиум бактериите не дават толкова добри резултати, колкото с свободно живеещите фосфор минерализиращи бактерии. And even if you manage to combine
specific crop, for example, soya breeders usually have specific rhizobium, which they combine with their species. They won't for sure work in your soil. Той твърди, че има разлика между типовете почви. Примерно, ако вземем щам от друга страна и го комбинираме с особено соя производителите, има вероятност да не работи този щам. So we, on top of that, for nitrogen fixation and forming these nitrogen spots, the phosphorus and also sulfur are very, very much needed. Освен това, за образуването на тези азотни грудки, където става, нали, азотфиксацията, се установява от неговите опити, които спомена по-рано, че не само, че много също лимитиращи фактори са фосфор и сяра. So what we observed this year, especially, there was a couple of trials made in comparison standard technology, some rhizobium microorganisms, and then our product and some combinations of them. So I'll present a couple of these trials. Значи, общо взето ще представи този опит, нали, както спомена по-рано. Имаме контрола, имаме точно такива ризобиум продукти, които се инокулират, и имаме ризобиум с техния продукт, комбинация с техния продукт. So this picture was sent by our partners in Ukraine. They did exactly that. They made one version of just rhizobium, another with another expert is basically Biоспектрум plus rhizobium, and got much better results. Точно това са направили, този опит е от Украина, техни партньори от Украина, където са направили, нали, точно този опит. Имат контрола, ризобиум продукти, ризобиум с техния продукт. In Lithuania, we had independent research center trial where our products were compared with some competitor products. Here are rhizobium product plus phosphorus solubilization bacteria and our product. В Литва имат независима отчитаща резултатите компания, изгледна такава, където правят точно тези 5 опита, където са, нали, с ризобактерии два вида, с конкурентен на тях фосфор и калий минерализиращ продукт и с техния фосфор и калий минерализиращ продукт. So there are a couple of results from that, but my main message is that in both cases, only rhizobium combinations, this one and this one, did not give good results for Vishya root length and beans root length and and other parameters. So they alone did not perform very well. Казва, че съвсем накратко, за да не се спираме на цифрите, продуктите инокулирани само с ризобиум инокулан не дават достатъчно добри резултати, като дължина на корен, прираст на самото растение. And the best results came from two options, either our product, which contains phosphorus solubilization bacteria, or our competitor composition when we combined also phosphorus solubilizing bacteria with rhizobium. И всъщност най-добрите резултати идват от комбинацията с фосфор-калий минерализиращи продукти, независимо дали е наш или с конкурентния продукт. Най-добрите идват с комбинацията. Here is the picture from the same trial. So as you see, the stem is thicker and root zone is longest with these two. Where our product is here. Пак в същия опит може да се види, че самото стъбло е по-дебело и дължината на корените е по-голяма. So one more slide about the application. So then to apply our product. Как и кога да прилагаме нашия продукт? We always have to take into consideration main factors which are contradictory. So soil composition, temperature, humidity and pH are the most important factors. Трябва да имаме винаги предвид най-важните фактори, които евентуално могат да имат противоречия, или това са почвената структура, температура, влажност и pH на почвата. Starting with temperature and humidity. For you it's not so big thing, the low temperatures, but more to the north, it's
very important that bacteria start to work effectively when soil temperature is above 10 degrees. Почваме с двата фактора, влажност и температура, тъй като евентуално, може би, вие сте малко по-на юг, но е много важно за микроорганизмите, те започват да работят над 10 градуса. On the other hand, the moisture is also very important, and if applied in the spring, springs, due to climate changing, are getting much more dry. So if you miss the chance to apply early enough to use winter moisture, you can lose a lot of moisture afterwards. Другата важен параметр, това е влагата. Заради климатичните промени все повече пролетите са сухи и ако изпускаме този момент на тази влага, нали, ще загубим микроорганизми, но той е горе-долу също и със семената. Всеки дебне да има тази влажност, за да може да покълнат. We had a couple of trials and experience from a couple of years ago in different farms when some farmers applied it very early, like in Lithuania it's like early March, others in the beginning of April. The problem was that from the beginning of April there was no rain for 2 months. Имаме няколко опита в тяхната страна. Единият фермер го е приложил рано или за тях рано се счита началото на март, а другия по-късно началото на април. И се случило така, че след това 2 седмици не е имал дъжд. So in these fields, their bacteria got some moisture and was able to establish themselves to start to work. The plants overtook drought season much more easily. И тези, които е приложил по-рано, нали, хванащат тази влажност и успяват да се размножат и да помогнат на растението да премине през сезона, дори през стресови моменти на суша. If the temperature is above zero, if there is no freezing, microorganisms are slowed down and we are not multiplying so fast as we are able, because their potential to multiply is about 48 hours. It gets double until we reach equilibrium with the existing microbes. But this is good. At least we are not losing microorganisms. Yeah, we are not losing. If you spray it on frost, you can lose a bit. But if there is no snow and no frost, you can spray it. What about they spray it during the day, but during the night we'll have a frost? If it's just a couple of degrees, it's not a problem because microbes will get into the soil and soil temperature is much more inertia. It does not get so cold, so won't be a problem. Добре, супер. Въпросът беше, нали, ако да избързат с приложението на сидбата и приложението на продуктите, микробиалните продукти, нали, но тогава пак имаме риск от ниски температури. Нали, изказва, че когато е около нулата, около 5 градуса, те се забавят. Нали, имаме по-малко размножаване, по-малко развитие, но не умират. Но все пак, ако в случай, което съвпада напълно с семената, с живота. Нали? Ако семето също не може да се развива на 5 градуса. И то трябва да стане над 10 градуса, примерно, за да почне да се развива. Същото и с макроорганизми. Тук микроорганизми. Затова нали, природата е, колкото и да са сложните, в момента условията са еднакви. Искат влага, искат температура, искат почва. Нали, съвпадат, няма нищо. Ако нали, често задавам въпроса, какво ще стане, ако температурата е 0 градуса? Какво става с семето, ако температурата е 0 градуса? Седи си и чака. Нали, в случай, когато обаче падне, тъй като вече е в почвата, там нещата са много по-безопасни. Нали, самата почва има температура, дори отвънка да е минус 1, 2, 3 градуса, на част от повърхността може да загинат много малко, но общо взето почвата ги пази. Така че при ниските температури по-малко се развиват, при над 10 градуса имат способността, интересна цифра каза, за 48 часа да удвоят своята популация, до достигане, когато условията са подходящи, до достигане на баланс, еквилибриум със съобразно с другите микроорганизми, не могат просто да се увеличат лимитирани от хранителни вещества, пространство, каквото и да е там. Okay. Two more factors which are limiting are green mass on the field and also your spraying. What I mean, you do not want to do some separate spraying if you do spraying. You want to combine with your existing technology just to save money on the spraying. So we have to adapt to these factors as well. You say the first one, green mass, like 80% of the microbes which you spray has to get to the ground.
if we cover the leaf, on the leaf, it's also not good. Окей. Значи други два лимитиращи фактори, това е зелената маса или, както в случая при пшеницата, когато имаме маса, нали, растителна маса, която може да се окаже на пътя между техниката, която използваме за пръскане и почвата. Защото ние искаме да ги вкараме в почвата. Това също може да бъде лимитиращ фактор и нашите пръскачки, нали, зависимо с каква техника, как ги прилагаме. We recommend to apply product most conveniently two options, either liquid fertilization, NPK or liquid urea, or with herbicidal spray. With herbicides, it has no interaction, it's very good combined, and also it's very good with herbicides where usually some biostimulants used, so it's very perfect moment because bacteria get some organic matter. Казва, че все пак друг лимитиращ фактор е да се комбинира влизането, нали, прилагането на техни продукти, за да не се разкарва пръскачката и машината, нали, че това си разходи. Затова обикновено моментите съвпадат или с хербицидното влизане, или с някакъв друг азотен течен тор, когато имат влизане. В момента с хербицида е много добър, тъй като те не си противодействат, няма проблеми да се комбинират. Дори обикновено с хербицида се слага някой стимулант, който да превъзмогне, нали, там ако има някаква фитотоксичност и стрес от самия хербицид, и тези микроорганизми го използват дори за храна и самите те се стимулират. So, with the herbicide, there is no problem to compatibility. Absolutely no problem. If I have slides, but quickly, if it's with liquid fertilizers, after mixing, 6 hours for spraying. По принцип, доколкото разбирам, по-проблемното е с течните торове. Имаме лимит от 6 часа да се приложи разтвора, който никой не чака толкова. Който няма проблеми да се пръска. I will tell about that a bit later. And finally, soil humus level and pH level. И следващите два са pH-то на почвата и органичната материя. Theoretically, and in many literature, you will find that bacteria are working most efficiently in neutral pH, only in neutral pH. В много литература ще срещнете, че бактериите особено работят най-прекрасно в неутрално pH. But all our trials we did in low pH soils, for example 4.5, we also got positive results. Но нашите опити на поле, за съжаление, всичките са около. Are you sure pH 4 and 4.5? This is very, very low. Yeah, we have these soils both in. By the way, I have even the first trial from Romania. Such soils. Казва, че всички техни опити са били на pH 4, pH 4,5 и имат отчитат позитивни резултати. The same about humus. Like if humus is 1.5% only or even lower, theoretically it's not live soil and you should not apply it. But we still get good results. But there is only one very important recommendation. If you have these very, very bad soils, either very acidic or very low in organic carbon, while applying microorganisms, it is very, very important to combine it with some organic. Either organic fertilizers or seaweed extracts or humates, you mean it, to give initial boost for microbes to establish themselves. This is what we do usually, and it's a good point to recover. Казва, че все пак обикновено почви, които са с органична материя под 1,5, аз даже съм го срещал, под 2,5 се считат за лоши почви, но под 1,5 вече започва да се считат за мъртви почви. Анализите, които съм виждал, са около 1,5 в България. Разбира се, че може да варират. Казва, че все пак това също се оказва, че не е лимитиращ фактор органичната материя. Значи могат да работят и на кисели почви, могат да работят и на ниска органична материя, но когато няма органична материя, разбира се, че на техния е по-добре, трябва да вкараме някаква органика, като биоазото, фолиамин, този геостим, просто да им вкараме някаква допълнителна органична материя. One new trial from Ukraine, results were observed only in the mid of November. There was no fertilization applied, and when we received the picture, the photo of the field, I don't have the field photo, but the technology where we applied the product was almost without the plants, and the control was green and looked nice. And we were, what the fuck? What is going on? We were so afraid, but it was just initial reaction, and I'll explain why.
Казва, че все пак това са много интересни резултати, както може да видите, че са съвсем скоро. И когато се отишли на полетата, контролата зелена, хубава, пораснала, а техните третирани семена няма нищо. И нали всички са се стъписали. What happened? Then the plants were taken out to evaluation. It was clear that root zone in the technology, it's 5 or even more times bigger than in a control version. So it means that plants had very, very little available nitrogen. And they used that nitrogen in combination with phosphorus and potassium, which came from microbes, to grow the root zone. And in case when the potassium and phosphorus was not so available, all the nitrogen was used to grow the green mass. But before the winter, obviously this one is much more important and much more healthier to survive the winter. Jonas, we have the same results from last year. We have with microorganisms. This is generally how the microorganisms do. И също казва, че на контролата е използван the control is zero fertilization? In both. Zero fertilization, very little nitrogen in the field. Много малко, без никакво предсидбено наторяване. И какво се е получило, нали? Контролата без микроорганизми са използвали този азот, за да развият вегетативната част на хората, да почнат да растат. Нали. Ние имаме същия опит, имаме филм, че с доказани, по същия начин отбелязани нещата, докато при контролата с микроорганизмите растенията са използвали фосфора и калия и оскъдното количество на азот и са развили техната коренова система, която се вижда дори, че е някой път над 5 пъти по-голяма от другата. И преди зимата това е много по-важно да имат силни корени и по-малка вегетативна част нагоре. Но наистина имаме филм, че изгледайте го много, същите резултати се съвпадат. Just for comparison, the same timing, the same product, the same climate conditions, and the same time of observation, and the crop is the same. But results are different. In this case, there was also zero fertilization, but there was plenty of nutrition in the soil. It was good soil, so microbes promoted both green mass and the root zone. You can see here is technology, here is control, and farmer was amazed by himself as well. But soil was very good. Казва, че това е друг случай, друг опит, където обаче почвата е била доста здрава и плодородна, с доста хранителни вещества, пак без да се храни. И вече микроорганизмите са спомогнали за усвояването на тези вещества. Едното е контрола без микроорганизмите, а другото е тази богата почва с микроорганизмите, нали, дори фермер е бил впечатлен. Kind of a summary from best to worst. Application methods of microbials for seed and soil treatment. So, best option is when some farmers have so-called direct sowing machines with fertilization tubes. Some of them only granular, but some of them with liquid fertilization. It's very popular now in Ukraine. It's getting in Lithuania as well. Казва, че все пак да разгледаме най-добрите и най-лошите практики, които може да прилагаме микроорганизмите. Да, ми се струва, че е доста така практично. Най-добрият начин, първата точка е, когато, ако зависимост от техниката, която разполага фермера, ако имат директно дали гранулирано, дали с течна пръскачка, директно в бързата да се впръска самия препарат. Why it's so good? Because if you have the seed which is already coated with fungicide, for example, and you bought it certified, you do not want to do any additional treatment, not to make any damage for the fungicide part, especially if it's corn, for example. But you also want microbes to be next to the seed. So in this case, you get best of two worlds. You do not damage any natural fungicide, like not natural, but industrial fungicide, but also put microbes close to the seed. А също така с този метод, защото на част от семената идват третирани с фунгициди и ние не искаме да сложим нашите микроорганизми на семето, да седат заедно, или разбира се, че може, но не е желателно. Или следващия момент е самите фирми, производителки, които продават семенарските фирми, казват, нали, ако служиш нещо друго, ти отпада нашата кълняемост или ти ще береш царевица. Нали? Затова, когато е с апликатори,
нали, с течни апликатори. По този начин имаме най-доброто и от двете. Имаме си самия химичен фунгицид около зърното, а всички останали микроорганизми, нали, правим пак разлика между ризобиум, ризобактерии и свободно живеещи микроорганизми. Те са там, около корената, и когато тръгнат корето властинки, веднага правят симбиозата и продължават да си живеят заедно, без да са имали стрес от химичния фунгицид. Also, second best option if fungicides are not applied for some reason. If it's ecological farming or just the farmer choice not to put the fungicide on the seed, there are some farmers who do that. In this case, it's close to the obligatory to put microbes on the seed because it would be the only option how to limit the fungal diseases. So if not, fungicide is applied, bacteria on the seed are must. Втория случай, когато по една или друга причина семената са чисти. Примерно някой биологичен земеделец и семената са му чисти. По една или друга, може да бъдат и други причини. Тогава общо взето е задължително да сложи микроорганизми, тъй като нали, да имат все пак защита. Okay, so then we come to the sprayings. For example, you have rapeseed and you do not have a direct sowing machine and you want the microbes to be applied. You cannot coat them because seeds are too small, so the only option is to spray it after sowing. Третия случай е когато при рапица, примерно, когато семената са много ниски, малки, не може да ги третираме, и затова следващия начин за приложение е с пръскане на почвата. Also, if you have limited capacity to treat the seeds, if you don't have the time or seeds are certified and you want to make the microbes into your existing technology with least investment, so of course herbicidal spraying in the spring or the autumn is the best option. Или в други случаи, когато семената са сертифицирани или искате да имате и микроорганизми около вече третираните семена, така че това си е също опция. And the last option, if you, as you directly said, you already have a fungicide or you have the seeds and you want to put fungicide yourself. So И четвъртата опция беше заедно с хербицида, и последната е когато семената са идват третирани с фунгицид, но искаме да имаме микроорганизми. So why it's only in the fifth place? The reason is that we have a lot of trials with combination with fungicides and how fungicides are reacting with this product. So bacteria don't care at all. They are not limited by fungicide absolutely. They even expand the activity of fungicide because fungicides are selective and we don't kill all the diseases or even some other bacteria or fungus, and bacteria expand their activity spectrum, and we have the trials of that. Казва, че защо на последно место с третирането на семената и присъствието на фунгицид, казва, бактериите въобще не им пука от фунгицида. Дори увеличават действието на химичния фунгицид, тъй като фунгицидът е химично лимитиран до определени патогени, докато пък бактериите увеличават по-голяма спектрум защита. In case of fungal part in our products, for example, in your biostart, there is trichoderma and mycorrhiza. There is different stories. In case of mycorrhiza, и обаче за гъбната част в нашия продукт, нали, гъбите са триходерма и микоризата, дори евентуално и боверията, тя също е гъба, нали, вече тогава е съвсем различна история. In case of mycorrhiza, most of fungicides we tried, they actually fully stops it from being active. In case of mycorrhiza. So we are often saying that mycorrhiza is very limited by fungicides if we are in the same combination, on the same seed or in the same solvent. Казва, в гъбната част в нашите продукти, нали, микоризата, в повечето случаи, които са наблюдавали, не се развива, не оцелява. Триходермата обаче оцелява и тя не се развива около сантиметър и половина около семето, а тя се развива след това и се получава като втори балон защита за семето. But I want to emphasize that we have very big consortiums of our products
and for example, mycorrhiza is not making more than 15% of all composition. So there is no point to have different compositions, and on top of that, all bacteria metabolites, even not active bacteria, but metabolites of them are beneficial for the plant and for the seed. So that's why we have these universal compositions, and we do not distinguish them between usage with fungicides or without fungicides. Ние, все пак, връщайки се към микоризата, тя е не повече от 15% състав в нашия продукт, и нямаме различни продукти, тъй като не си заслужава, няма много смисъл, нали, да имаме един продукт такъв, един такъв, нали, просто ако случайно не действа микоризата, но всички останали продукти действат, дори и чорбата, която е вътре, нали, самия емулгатор, който се получава от метаболитните продукти на бактериите, дори самите те са полезни, стимулират и предпазват. Okay, I already talked about fertilizers and compatibility with them, so here is NPK fertilizer. Преди 8 години са правили опити с съвместимостта и комбинацията с различни НПК-та. So this is one of these examples. So liquid fertilizer producers asked us to evaluate stability of bacteria after mixing it, and so we observed that in case of NPK, 1 week is okay. After 21 days, it's still quite good, but the concentration starts to go down. И това става въпрос за течно НПК, че до една седмица продукта концентрацията е добра, но вече при по-дълъг период започва да пада, нали, изгубено от 10 на степен 7 на 6 по 8 по 5 по, но все още добра концентрация. It's a bit different. It's liquid urea, so I don't know how to call it. In Lithuania we call it kas. It's just nitrogen, liquid nitrogen. И все пак да се върнем на комбинацията с МПК-тата, в случая при нужда, когато така и така слагат торове и ще бъдат изразходени или разпространени следващите няколко дни, не е проблем до една седмица да седат, да се приложат и двете наведнъж. Следващия опит е с КАС 1. Yeah, so стечен тор. What is happening with CAS? It's a bit different. You can see here the colonies after 6 hours and 24 hours. So initially, in case of CAS, there are even more colonies. So what is happening that when you give moisture and the food for microbes, they are starting to get from spore form to the active form. But when we go into active form, they become much more vulnerable, and this toxic environment from the CAS starts to kill them. So even though we are starting to multiply, they are immediately also killed. And in case of the without CAS, it's nothing happened for 6 hours because we are not nutrients, only water, and only then we start to colonize, and colonies are growing very nicely without being killed of unfavorable environment. The conclusion: apply it in 6 hours. Значи има два опита, две графи. Оранжевото е когато е комбинация с КАС или ЛАН. И в първите 6 часа се забелязва, че те започват да излизат от техната устойчива форма и започват да използват тази хранителна среда, и дори колониите се увеличават в малка степен, но за сметка на това тази висока концентрация започва да ги убива след това, след като са излезнали от... Докато при синьото, това е в оранжевото, при синьото е само във вода, и след 6 часа колоните започват да растат градивно, без да бъдат убивани от някаква вредна околна среда. And actually there is another question. Mm-hmm. How long the treated seed with wheat can stay? Like if they coated with Biostart, for example, how long they can stay before sowing? In our brochures and on the labels, you will find 1 month. Practically, when we now work with seed breeders, if kept in 14 degrees moisture, at least bacterial part survives 2 years. 14 degrees moisture, not temperature. Moisture. 14 degree moisture. If it's kept in 14 degree moisture, bacterial part survives 2 years. Казва, че на техната брошура е написано, че може да се третират семената и да останат 1 месец без проблеми. Но с голяма семенарска компания пак правят опити и в момента са третирали семена преди 2 години и потентността на микроорганизмите остава, и техният опит за обследването продължава, нали, да видят колко време ще може да отсече.
but does it matter how they're coated, the seed? Like sometimes they apply a little bit amount of water or need to be like dusted? Water is not a problem. But its solution is made, and when it's sprayed, water-based solution, and then it's dry out quite fastly, it's not a problem. Добре, казва, че дори не е проблем да се направи воден разтвор с около дози 10 литра за тон за пшеница и да се сложи, нали, вътре продукта, да се опръска, да се омокри и след това да се изсуши, нали, да се запази пак тази влажност, която се съхранява на семената. Няма проблеми да се съхраняват повече време. Да, Цвета, слушам те, да. Искам да знам специално за лешници, тъй като при засаждането на лешници е невъзможно развитието на кореновата система без микориза. И в момента клиентите моите тук, които засаждат лешници, използваме екопроп изцяло. Този продукт може ли да замести екопропа? Аз директно ще ти кажа, че този така на етикет е с по-голяма концентрация. С по-голяма концентрация? Да. Нека ти говори все пак. Да. Jonas, at the moment we are using another competitive through the years, because we haven't you. We use EcoProp. Have you heard this brand? Microbiological. Okay, it's Italian. What's inside of it? Yeah, the same, more or less the same heroes. The question is about mycorrhiza, because they are transplanting hazelnuts. They're transplanting hazelnuts, and it's crucial to have mycorrhiza. And they're using competitive product EcoProp. Actually, I heard, I think it's 10 on power of 6, the mycorrhiza, or if it could be. But it's very regarding mycorrhiza. I'm pretty much confident that BioStart would work just as good as single Rhizosphaerus regularis. I'm very confident, but without trials, I cannot say anything. Everything what I have said to you today, everything is based on trials. So when I do not know about the hazelnut, I say theoretically I need trials. Казва, че много неща казаде, че днеска всичко, което е говорил, е базирано на опити, те са го изпробвали, за да го извършат. Също така казва, че техният микориза, съдържанието е различен щам от горе-долу всичките продукти, които са на пазара, поради няколко причини. Това може да се прави в ферментатор, техният щам, който позволява изключително по-висока концентрация и по-лесно производство, и за сметка на това се получава и по-ефтина, защото на конкурентни фирми 1 кг от рода може да стигне и 300 и 500 лева, докато техния е значително ефтин. Също така, което е основно предимство, не в случая за лешниците, но този щам, техната микориза, прави връзка и с кръстоцветни, което другата не го прави. Това са рапицата, зелетата, което по принцип, междуто ще срещнете голяма съпротива, защото в момента обществото знае, че микоризата не прави такава връзка. Когато кажете на някой тази микориза прави връзка, да знаете, че сте обречени на, може би трябва да запишем точно щама, за да кажем да, вашия гломус не прави, но нашия гломус е по-добър от вашия гломус. И се връщаме пак на лешниците, защото той сумата и научни тези изкара, докато отговори за тия лешници, казва, че това не съм го пробвал на лешници. Теоретично съм почти сигурен, че работи по същия начин, както другата микориза, но нямам опити за това. Трябва да го разбера това. Искам също да спомена, че Биоспектрум е с изключително ниска доза, вкарва се само веднъж, обикновено в началото на вегетацията, но вкарва в началото на вегетацията, ако има втора култура, се запазва. Вече си остава в наша преценка, ако искаме, дали може да го, защото той е значително ефтин, дали ще решим още веднъж, но не е необходимо да се вкарва втори път, а ще имаме тези всички предимства, които говорихме, увеличаване на органичната материя, усвояването на скъпия фосфор, снабдяването с 20% азот, обезпечаването с азот, останалите микроелементи, с малка доза, започващо от 25 грама на декар, говориме между 2-3-4 лева на декар, в зависимост от дозата, си обезпечаваме всички тези неща за цялата вегетация.